Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Animal Shelter Simulator. Както помните, предният път най-после взехме клетки за котки и днес ще взимаме и котки. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че тази вечер в 20.00 съм нажива в Trovo, а линк към профилът ми там ще откриете долу в описанието. Освен там, лайфът ще бъде пуснат и тук, но за по-кратко време. А сега, да включваме компютъра и да започнем да приемаме животни. Имаме котка на име Джейк. Само че, както помните, ако напишете коментар с име и събере най-много лайкове, ще използвам вашето име. А този коментар днес е следния. С имената Шели, Кая и Топчо. Тъй като обаче няма как да използвам и трите имена, а това е мъжка котка, ще трябва да я кръстим Топчо. Можем ли на български? Топчо! Така. Айде, готово. Нашата първа котка пристига сега. Топчо. Ако не си дебел като Гарфилд, не те признавам. Да видим какво ще излезе. Мяу! Ужас. Ау! Погледнете го, бе! Плъх такъв! Оставям те тук вътре. Имаш малко бокуци, ама... ще ти ги оставя да си ги имаш. Ау! Това се изпика в клетката! Безобразие! Само една котка би го направила. Има нужда от боц-боц. Така, една секунда. Пострадала лапичка има. Имаме и едно куче да взимаме, добре. Чоки. Взимаме и чокито. Нека вземем лепенка, бандаж. Това, ако се налага да го обръсна. Котешка храна. Купички. Някаква играчка. Лазер. Това. Нека и това вземем. Ще ми трябва четка, предполагам. Шампуани имаме малко. Тук могат да акат. И трябва да купим клиника. Една секунда. Правя поръчката. Билд мод. Отиваме на клиника. Ау, тая клиника обаче как ще съберем сега? Мале... добре, тук ще стане малко блъсканица, докато не получа опция за разширяване, която все още нямам. Ние поръчахме 1 трилион неща. Добре, нека първи оправим лапичката. Ох, чакайте, че и другото животно чака. Аз го забравих това. Чоки! Изглежда гадно. Еми, съжалявам, ама Чоки, ще трябва да останеш тук. И ти ли си инвалид, бе? Ох, майко, започнаха само животни с проблеми да ми идват. Ай, тая котка стана на змия. Що си се свила така, бе? Скара ми акъла. Това там ще смърди обаче. Ужас. Добре, влизаме в клиниката. И те поставяме на маста. Ей, сега ще оправим. Бандаж. Мисля, че бандаж има тука. Ай да ти превържа лапичката. Коя те боли? Трябва да видим кой му е изкълчен. Ама, добре, това как мога да го разбера? Пише ми, че е здраво пък сега. Е, тая котка не знае какво иска. Буквално до преди малко ми ревеше, че я боли нещо. Ох, чакай да те сложа тук, за да не си на напиканото. Хладна и е жадна. Ей, сега ти нося. Здравей, маце. Това се поставя отвън. Добре. Ето тук значи. Ето ти едно такова да си играеш. Опаля. Ето ти купичка за вода. Ето ти за храна. Нищо, че е скокалче. Ще ядеш и ще пиш от тук, не ме интересува. Ето ти малко Несквик да пораснеш. Ей така. И нямаме вода обаче. Трябва да купим вода. Само да го изхвърлим.
Другото куче ще умре. Аз се занимавам само с котката. Аз какво ви казах, че рязко ще стане малко по-трудна играта. Това трябва да седи в мен. Шампуана трябва да го сложа тук. Като най-вероятно след малко ще трябва да изкъпя или котката, или кучето. Това как да го почистя сега на пиканото? Моп. Иу. Жадно е, знам. Сега ти наливам. Ела. Опа. Чакай да ти сложа и още храна, че ти си изяла всичко. Я да видя какво друго ти липсва. Нищо. Добре. Отиваме да видим какво става с кучето. Я, какъв лазер? Това е на Дарт Вейдър лазера. Кучето. А, ето го. Скълчения крак. Ела тук малък чочко. Ай, сега ще те оправим. Най-добрият доктор. В крайна сметка ще го режем. Мисля, че няма да имаш нищо против. Ей, изтървах си камерата заради тебе, не те е срам. Къде ми е, къде ми е бандажа? Ето го. Така. Опа. Дай стигата с лапа. Да я превържем. Опа. Опаля, готово, виж. Като нов си. Гената ти е добре, трябва да ходиш на пупу. Отиваме да направиш едно пупу. Трябва да приотия болно животно. Това ми е следващата мисия. Мале, на това крака му е много странно. Погледнете му задния крак. То направо му влиза в корема. Време още малко. И следващото нещо, което трябва да направи, е да отиде до туалетна. Така, айде отивай до туалетна. Я да видим мацето какво прави. Мацето не пие вода. Чай да те погари малко. А! Не бягай, бе! Виж! Уху! Бягай, каква си нинджа! Бръм, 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 бръм! Горе! Еле, майко, колко откачена котка. Аз не ли взех нещо друго? Той. Ела да хапнеш! Ням, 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 ням! В лицето е като плъх! Това е ако ходиш до туалетна, но в клетката. Чай сега къде да ти я сложа, ето тук. Опаля. Ще ми дадеш да те погаля. Топчо не дава да се гали. Това е може би защото все още е жадна. Дайте малко ще я позабавляваме. Ще я вкараме в клетката да се напие с вода. Още не дава да се гали, гадния плъх. Отивай да пиеш вода. Ще тя преместя тук, че ти нещо си като инвалид. Пий! А, сети се, добре. Ето това животно е болно. Алфи. Ще го кръстим. Как да го кръстим? От Алфи на Алфред. Ето така. Апгрейд. Чоки е напълно готов. И аз предлагам да му намерим стопани. Преди това обаче да разберем малко повече за него. Обича да му се обръща повече внимание. Глупав е. И прави малко пакости. Ми то нормално. Като е глупаво. Аз не съм го снимал. Чакайте само да ходя да го снимам. Преди да го изпратя. Добре де, добре де, добре де. Не ми свиркайте, сега ще го взема. Всъщност по-добре да не го взимам сега. Първо да снимам другото животно. Штрак, мале, ама ти си изглеждаш ти глупав. Така, сканираме. Ох, бързо. Чоки. Креатат. Ето го. Готово. Пуснахме обява за чоки. Нека откажем преди това всички. Топчо е горе-долу. Трябва малко да го срещим. Тази картинка отива тук и отиваме да вземем Алфред, за който трябва да купим инжекция. Да му вземем кръв. И тази кръв да я изпратиме до някаква клиника. Добре.
Стой тук, Алфред. Само дано не ме заразиш с чума. Ето има някого запитване за Чоки. Този мрази такива неща, така че никакъв шанс. Не обича глупави животни. Е, защо? Той Чоки е глупав. Защо изобщо пускате запитвания тогава? Едно такова. Аз такова не знам дали взех. Нека вземи ми това. Имам едно запитване за Чоки. Не иска да е глупаво, еми. Той е глупаво. Дайте сега да го видим. Нека му дам бисквитка преди това. Не ми дава, добре. Значи директно с... Ой! Това се изплю! Взехме му кръв. Мале, повръща! Ужас, Ил! Трябва да я оставя някъде тук. Опа, готово. Изпращаме го. И трябва да получим имейл. Мале, това куче е много зле обаче. Ужас! Имаме още запитвания за Чоки. Добре, това изглежда окей. И това не е толкова зле. Нека изпратим само да проучат. Един от тези двамата ще бъде. Да видим. Без градина. С друго куче. Окей. А тук. С градина. Само възрастни. Котки и кучета. Еми, по-добре това първото да бъде, често казано. Мачваме ги тези двамата. Не е в най-добрите си условия. Опа, получихме имейл. Чекайте само преди да... Къде е той? Акита! Йо! Къде е? А, ето го. Направо превързан го изпращам. Погали малко. Да го оставим да видим дали ще яде и ще пие преди да го изпратим. Мога да му дам една бисквитка. Какво иска Чоки сега? Чоки не иска нищо. Идвай с мен. Изпращаме те. До свидания. Айде, чао. Не го вдигай то кракче и него ще контузиш. Не очаквам повече от... Да, повече от 100 щях да кажа. Едвам, едвам. 114 е добре. Така, да видим сега какво трябва да купим за нашето болно животно. Ето го. Настинало е. Трябва да вземем това и капки за очи. Това и капки за очи. Окей. През това време да видим Котарачко какво прави. Котарачко е добре. Трябва само малко да го срешим. Тук станаха много кутии. Чакайте само да си ги отбелязвам кои са празни. Така. Отиваме да направим боц-боц. Айде. Задника. И малко капки за очи. Готово. Алфред е напълно нов. Но него ще го изпратим чак другият път. Сега ще се погрижим само за котачето. Ела тук, Алфред. Отивай да ядеш. И да пиеш. Трябва да отключим още една точка за репутация. Ама това надали ще бъде скоро, не знам. Не знам колко репутация трябва да развия. Това не мога да го сложа тук никъде. Ето това е с косми. Абе, знам, че не мога да го изкъпя, ама в клетката ли трябва да го чистя? Еми, добре, извън клетката, ето тук ще го почистим.
Само да взема четката. Ето я. Ела тука, маци. Добре. Тебе поне по-лесно можем да те чистим. С една четка и си като нова. Какво ти липсва сега? Ехе! Агресивна, срамежлива, прави пакости и яде много. Интересна котка. Ела да те снимам, за да те пусна в OLX-а. Ей! Не можем да правим повече снимки. Така ли стана? А, мога бе. Не знам защо така го изписа. Добре, нека поставим камерата тук. Тази снимка е за изхвърляне. Ще я залепя тук. Отиваме да сканираме топчо. Айде, минавай. Мале, колко много животни имам още да взимаме. Ма толкова много болни. Погледнете го, Джейд. Изглежда тъпа котка. Топчо. Пускаме обява за теб. Опаля. Да махнем преди това абсолютно всички. Нека видим тези тук какви условия ще предлагат. Ох, има кучета. Как така изведнъж пастички имат? А, този няма. Добре. Олга. Мачваме ви. Поред мен тук ще извадим хубава репутация. Само че на топчо му се ходи до туалетна. Бъде хубаво преди това да отидеш до туалетна. Ако обичаш калпазанино. Отивай! Айде да няма да ти све... Еми, ще го изпратим така. Да видим. Ще успеем ли да извадим над 130? Това е първата котка между другото, която даваме. Чао, чао! Добре, доста хубави съвпадения и 137 точки. Браво, направихме доста хубави съвпадения. Ето за това говоря. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. В следващият ще изпратиме Алфред, а вие разбира се може да напишете долу в коментарите име за следващото животно, което да вземем. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да счупите лайк бутона, да се абонирате за канала, ако сте нови и разбира се, да дойдете на лайфът, който е в 20:00. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!